Здравейте, уважаеми приятели! Днес в Огорна трапеза ще говорим за местни заговезни. Това е подвижен празник, отбелязва се 8 седмици преди Великден и тази година се пада на 23 февруари. Празникът е свързан с най-дългите пости в годината – Великденските. И по тази причина засяга пряко храненето на всички, които постят. Самото име на местни заговезни идва от това, че се заговява с местни ястия. Това е последния ден преди постите, когато се яде месо. Приготвят се баница с маси и извара, кокошка, яде се свинско месо. Трябва да отбележа също, че това е последната седмица, в която младите хора могат да се събират на хорището, да пеят и играят хора. От сирни заговезни до Великден следва хранителни и духовни пости. Така че днес ние с вас ще спазим традициите и ще си осигурим един час, в който ще има от всичко – и готвене, и песни, и танци. Започваме с танц! Thank you.
След това весело танцово начало на днешната ни среща, сега следва първата рецепта за днес. По-рано в предаването ви казах, че местни заговезни е последния ден преди великденските пости, когато се яде месо. Ето защо в следващите минути ще видите как се готви гювеч с свинско месо в Лясковското село Козаревец. Рецептата е заснета в пенсионерски клуб Здравец със съдействието на госпожа Дочка Габровска, председател на клуба. И така, ето една рецепта, подходяща за трапезата ви преди началото на постите. Рецептата, която предстои да ни изготвят сега Лелеценка и Миглена, е гювеч. Малко повече, как приготвяте в Козаревец този гювеч, преди да започнем да го готвим? Ами, в гювеч е характерно, че се слагат много зеленчуци. Значи картофки, лук, чушки, патлажанчим, бамия, доматенци, всичко да се даде вкуса на ястието и с месце през зимата, особено когато хората са се заклали прасенцата, е по-вкусен с месце. Всичките продукти са от вашата градина, нали? Да. Местни са, не са от пазара? Не. С какво започваме най-напред? Най-напред започваме с патлажана, ще го обелим, ще го нарежем на дребничко и ще го посолим, за да може да се пусне черната водичка и след това ще продължим с другите продукти, докато те станат готови. Патлажана ще стане готов, ще го измием малко с водичка и ще го добавим в тигана. Колко продукти горе-долу, като килограм картофи, примерно, или една-две чушки? Горе, да, една-две чушки, килограм картофи, 2-3 главички лук, малко баме, малко доматинци и това. Може ли да ми разкажете малко повече за това вие, от колко време сте членове в пенсионерския клуб? С какво така жените тук и атмосферата ви привлякоха и решихте да се включите? Хайде Миглена да разкаже, докато вие приготвяте. Ами аз съм отскоро в членския клуб. Тук привлякоха мъжените с това, че са свежи, нали, дейни. Патладжана вече е нарязан. Какво? Малко ще трябва да го посоля, за да може да си пусне черната водичка. Колко време така? Докато приготвя другите продукти, той ще стане готов. Така, слагаме го настрани. Аз тук ще си сложа тигана. Е така. Сега? Сега ще нарежа чушката на дребно, тя ще обели лука. И ще сложим всичко в тигана, да може да се запържи. Вие от колко време сте в клуба? Ами аз съм от 4-5 години в клуба. Заварих тук жените доста дейно участие. Имаме в много форуми, в фестивали музикални, в кулинарни фестивали участваме. Заревец е известен с празника на кокошата чорба, където също добре се представихте. Да, много добре. Много хубав празник става. Трябва да дойдете, когато ни празника, да видите. Имаме посещения от съседни села, дори доста далече идваха тази година. И участват всички, правят си с казаните чорбичката, след това се раздава, след като мине оценката от журито, се раздава на хората. И ставам един прекрасен празник. А какви подправки се слагат на гювече? Меродийка, целинка. Аз в момента нямам май целина. Само с меродийка ще поправим. Чер пипер малко. Аз, когато имам месо, обичам да слагам, макар и едно зрънце бахар. Придава особен аромат. Особен аромат. По какви поводи готвите гювеч тук в Козаревец? Или това си е традиционно? Традиционно ястие и много често се готви вкъщи гювеча. Какво най-много обичате да приготвяте за вашето семейство? И мусака, зелен с месо и картофените ястия,
всичко, което е от българската кухня. Зеленчуците вече са нарязани? Да, зеленчуците вече са нарязани. Сега ще добавя малко сълчица, ще налея олиото и ще ги задушим. Красно, шаренко, с цветовете на българското знаме. Бяло, зелено, червено. Вие тук в клуба сте големи патриоти. Виждам, да, че отбелязвате всяка една важна годишнина. Да, всички забележителни дати и на Левски годишнините. Тук имаме, нали, паметник на загинали войни и там се поднасят цветя и се оказва чест, нали, на тях. Изобщо се отбелязваме така патриотичните празници. Сега ще добавя и патлажана. Ами сега нарязваме картофките на ядро, измитите, и да ще ги прибавим към зеленчуците, да може да обогатим ги вече. Картофите са нарязани. Картофите ги нарязахме, сега ще ги сложим в гювеча, след това ще добавим и другите продукти вътре в гювеча. Като задуша зеленчуците, малко трябва да запечатам и месото да се запържи, за да стане по-вкусно. Сега зеленчуците ще ги сложа в гювеча и ще сложа малко месцето да се позапържи и него ще го добавя. Сега ще добавя месцето в тигана, малко да се запържи и ще го добавим към гювеча. То предварително вкусено ли? Да, малко със сълчица. После ще добавя в самия гювеч малко черпетяр, бахарчето и това е. Водичка допълнително си? Водичка ще долеем, като стане всичко готово, ще долеем и водичка да се напълни. Месото вече е готово. Сега ще го добавим. Малко червен пипер ще сложа и ще го добавим в гювеча. След месото сега ще добавя вода и можем вече да го слагаме във фурната. Топло ли трябва да бъде? Не, задължително. По-бързо ще стане, когато е с топла водичка залят. Това е бамя с доматенци.
Объркваме го хубаво. Тя е приготвена като консерва. Да, бамята е приготвена като консерва, защото зимата няма, нали, прясна бамя. Лятото, когато има, отиваме в градината, набираме си, готово. Сега гевеча вече е сложен във фурната. Отначало ще го пуснем фурната на по-силно, да може да заври. И когато заври, вече намалява фурната на по-слабичко да си какри, да се приготви. И това е. Ястието изглежда превъзходно, уха е чудесно. Да, вече е готов. Изпекохме го, сега остава финалната штриха, да сложим малко миродийка отгоре и да сипим, да си хапнем вкусно. Гювеч. Необходими продукти. 3 глави лук, 2 чушки, 500 грама свинско месо, 1 патладжан, около 1 кг картофи, консерва, бамия и домати, 1 морков, 100 мл олио, черен пипер, бахар и магданоз на вкус. Фолклорна трапеза продължава със следващата рецепта, подходяща за трапезата на местни заговезни. Припомням, че това е празникът преди великденските пости, на който за последно се яде месо. Ето защо и в състава на следващата ни рецепта ще присъства месо, но този път пилешко. Как се приготвя пилешко месо с булгур, екипът ни засне по време на гостуването си в Горнооряховското село Писарево. Наши любезни домакини там бяха представителите на групата за изворен фолклор, Прикуп на пенсионера Янтра 96, с художествен ръководител Петър Георгиев,
И така, ето и обещаната рецепта. Казвам се Сийка Николова, снаха съм в Писарево от 50 години, родена съм в Руадия от Варненския край. Ястието, което ще приготвите, от кой край? Ястието, което ще готвим, е от Варненския край, от Провадия. Какви продукти включва? Включва житен булгур, лук, пилешко месо и вече подправки. Каква е технологията? Какво се прави? Първо се нарязва лука. Това е една доста голяма глава лук. Да, булгура носи лук. Наситно. Наситно да се режи. Любовта ли ви доведе в Писарево? Да. И станаха 50 пълни и първата започнах от миналата година. Сигурна си, че в кухнята на Писарево няма такава гост? Не. 50 години съм тук, никога не съм чувала да готви житен булгур. Това ядене много го готвят на Североизточна България. Може би едно време нямало е толкова много ориз и са ползвали житения булгур. Булгура в миналото се е използвал много, да? Много масово се е използвал. Житения булгур се готви в тенджера, обаче най-добре става в пища. Козборови с агнешко месо. Вие в случая ще използвате пилешко? Пилешко ще използвам, защото ще бъде в тенджера. Сложихте лук и олио. Лук и олио. На големия котлон. Сега ще запържим лука. Слага се малко червен пипер за вкус. Червен пипер. Булгура не се пържи. Той по някакъв начин подготвен ли? Да, подготвен е. Булгура само се измива. И след червения пипер се слага булгура и се налива водата. На този булгур, на две чаши булгур, се слагат 1:5 или 10 чаши вода. Гореща вода, виждам пред мен. Да, гореща вода се слага, защото винаги яденето се залива с гореща вода. И след като се остави да ври на бавен огън. Винаги яденето, когато е на бавен огън, е винаги по-хубаво. Готов ли е лука? Лука в момента е готов. Вземам и червения пипер. От него колко ще поставим? Червен пипер се слага много малко, за да се зачерви. За вкус. Сега слагам и булгура. При него изчаква ли се? Не. Булгура не се пържи. Просто се обърква. Обърка се и сега се залива с водата. Това е горещата вода, за която споменахме вода, по-рано. Да. Залива се 1:5. Или 2 чаши булгур, 10 чаши вода. Сега е това и го оставям и да ври на бавен огън. Добре е да ври с подправката. Да, с подправката, с черния пипер.
Сега изчакваме до следващия етап, когато ще добавите другите продукти. Ще добавим, докато се засвари булгура. Да кажем на зрителите колко време е необходимо, за да се свари булгура. Около 30 минути е да се свари булгура. А иначе този булгур, къде го набавихте, каква е технологията за да се получи? Този булгур се прави, умива се, поисъхва и се мели на камък. Булгура го предоставиха от Силистренско, защото в нашия, тук, Горноряховски район, булгур няма. От някъде го карат, но основно преди години, едно време да кажем, точно по този начин булгура се е правил и са го ползвали хората. Какво следва сега? Сега ще сложим месото. В случая това месо има предварителна топлинна обработка, сварено да, е. Да, сварено, но това ядени предимно се готви с сурово месо. Нарязва се на дребно, с лука се изпържва, булгура се слага се след това булгура, като булгура никога не се пържи. Червен пипер за вкус, чер пипер и се залива с водата и се оставя да ври на бавен огън. Но в момента, понеже е месото сварено, затова го пускаме 10 минути преди свършване. Това е домашно пиле? Да, домашно пиле. Как сте го приготвили? В буркани. Консервирате го? Консервирано е в буркани. Колко време може да издържи на такова месо консервирано? Ами една година. Да изкарате зимата? Да. Просто зимата, да. Заедно с месото се слага накрая зелен лук за хубав вкус. Защо накрая? Защото зеления лук е млад и не му трябва много да ври. Следва да добавите и лука. Да. Пресния лук. Става ми да добри яденето. Около 10 на минути. 10 на 15 минути. И друго няма какво да се добави на него. Приятен звук се чува от печката. Вашето ястие къкри. Най-вероятно вече е готово. Вече е готово, но сега трябва да го оставим малко да си поеме водата. Булгура да поеме от водата. Да си поеме водата. Ей това. И след това вече може да се сервира. Може да се сервира, да. Да се консумира яденето. Нека да кажем за този портрет, който стои зад нас. В предварителния разговор споменахте, че е на ваши близки. На този портрет е на свекъра и свекърва ми. Те са лека им пръст са починали вече. Свекър ми е от тук, а свекърва ми е родом от Козаревец. Какъв момент е запечатан? Този е сватбен портрет от 39-та година. Рисуван от снимка от сватбата. Добре, благодаря ви. На зрителите обещаваме, че след известно време ще видят вече и готовото ястие, завършено и сервирано. Пилешко месо с булгур. Необходими продукти. Пиле – 1 брой. Булгур –
2 чайни чаши, лук 1 глава, олио 100 мл, черен пипер на зърна и сол на вкус. Четвърти Старопланински събор Балканфолк, 11-ти български национален шампионат по фолклор Еврофолк. От 14 до 18 май 2020 година в историческата и духовна столица на България Велико Търново творческа изява ще имат хиляди певци, танцьори и музиканти от всички жанрове на българското фолклорно изкуство. Едновременно с събора и шампионата ще се състои и петото издание на Световната купа по фолклор Велико Търново. Заповядайте и нека заедно да продължим традицията, родена от опита на предците и в името на младостта. Единни стремежа за съхраняване на самобитното фолклорно изкуство. Заедно в каузата за мир и приятелство на Балканите. 9-ти Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. 4-8 юни 2020 година. Хисаря. Градът на императорите, вълшебните избори и живите легенди. Организатори – Еврофолк Академи, Община Хисария, Народно читалище Иван Вазов, под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Заповядайте! Дванайстото издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк предстои. От 1 до 6 юли 2020 година участници от всички краища на Стария континент ще радват публиката в едни от най-красивите български курортни селища – Несебър, Слънчев бряг, Поморие, Свети Влас. Високи награди и телевизионна популярност за участниците, класни и завладяващи изпълнения за публиката и телевизионните зрители. Заповядайте и станете последователи на идеята за сближаване между народите чрез музика, песен и танц.
Уважаеми телевизионни приятели, за днес ви обещах единствено рецепти, подходящи за трапезата на местни заговезни. До тук видяхме две рецепти, една с свинско месо и една с пилешко. Сега е време и за баницата, задължителна част от празничната трапеза на местни заговезни. Ето как правят прочутата Оркозум баница в село Белица, община Любимец, където екипът ни беше посрещнат от певиците от група Росна Китка към Народно читалище Просвета 1928 година. Продължаваме с следващото ястие, което ще ни приготвят дамите от село Белица. Да ми се представите. Казвам се Христинка Василева Бояджиева. Казвам се Елена Милушева Бояджиева. Тя ми е снаха. Охо! Значи трябва да се получи изключително вкусно ястие. Снаха и свекърва. Би трябвало. Да, но... Няма да си слагате тайни съставки, скрито една от друга. Няма. Ще предаваме опита на младите вече, те да почнат да точат и да правят баниците. Разбирам, че днес баница ще ни приготвите. Да. Каква е? Какви продукти са необходими? Баницата се казва Оркозун баница. Оркозун, това е действителност. Ей това на шалварите, усукана връв, така завита, хубаво. И така са се поддържали на дядовците шалварите едно време. Това значи, че баницата ще бъде завита? Ще бъде, ей така ще я увиваме, като оркозуна завита. Какви продукти трябват? Ами, основно брашното трябва, яйца, мая, сирене и за по-лесно разточване слагам щипка захарче и оцетче, съвсем мъничко, някакъв една лъжичка, малко сода бикарбонат, сол и кисело мляко 5-6 лъжички. Домашно ли? Домашно е киселото мляко. Пресяхме ситото, да може да влезне въздух вътре, да стане по-хубаво тестото. Сега слагаме хладка водичка в маята. Ще разбъркаме да се стопи. През това време можем да слагаме яйцата там да бъркаме. Да. Значи лъжичка захар за това количество. Сол. Сол. Лъжичка сол, за да шупне маята по-бързо. И сода бикарбонат, цялото количество. Нали така? Да. Това е горе-долу една такава чайна лъжичка. И разбъркваме. Хладка е водичката. Да се разтвори хубаво. Да се разтвори, да. И да се активира по-бързо. Това е жива мая на купчета. От кого сте се учила вие? От майка или от свекърва? Значи в случая аз 23 години вече съм в тая къща. От свекърва ми. Значи трябва наистина да сте и много благодарна. А пък аз от моята майка. Тя ме е научила, когато идиш в чужда къща, да умееш да точиш. Тя ме научи да точа и когато свекървата се връща от баира, гледа отдалече, викат блазейте на камиона качени, снаха ти точи, погледни към огнището. Там прави баниците. Добре, да кажем сега, че докато се разтваря маята, разбивате и яйцата. Да. Колко яйца? Видим, че един жълтък сте отделили. Два жълтъка отделихме, после като готова таса баницата, да я намажеме отгоре с жълтъка и тогава да се пече. Има гладка коричка отгоре. Така, маята е готова. Така, малко да сложиме. Чакай, маята вече може да сложим. Маята е шупнала. Искам и се да ми кажете и за носиите, колко са стари, откъде ги имате? Специално от престилката и това ми са от моята майка. Даже инициалите са написани. Това са автентични, едновремешни престилки и сукманите, и ризите. Всичко е от тях наследено. И го съхранявате. Съхраняваме го, да. И така, като има случаи, да се използват. Сложим малко. Две лъжици. Две, може и три. Сега толкова. Така. И мъничко содичка ще сложа. По какви поводи месите тази баница?
Ами, по всякакъв повод. Тя е и за делник, и за празник. И за делник, и за празник, ама повечето през зимата я правим, за да може да се яде с зелева чорба. Много е хубава. С припечена чушка отгоре, баницата. Мисля, че е готова. Така. Измила съм си ръцете предварително, запретнала съм ръкави и започваме да... Дай мъничко, първо е с това. Така, брашното е повече от килограм, но тъй като искаме да направим и гюзлемета и там катмери, ще отделим от готовото тесто да направим и такива работи, защото и големи семейства има и трябва да се слагат повече материал, да можем да направим всякакви... Да нахраните семейство. Да, ястия, да. Катмери. Особено за Коледа. 4 именника бяхме, 3 вече останаха. Така че трябва да е много голямо количеството. Разбирам, че това е тестото, което си е като основно за всичките тези... Да, да, да. Това са. До каква готовност трябва да се умеси тестото? По-твърдо или по-меко? По-мекичко да е, да може да се точи лесно. След това заради маята трябва да втаса, предполагам. Втаса, да. В един съд слагаме, да, гореща вода и като сложим е задушиме, тя се повдига. Това, предполагам, се прави когато е по-хладно време. Да, когато е по-хладно, иначе даже... Можем да я занесем в оранжерията, където е покрито. Топличко, да. Бързо буква. Майсторлъка на баницата е да се меси много. Много, докато се изпотиш. Трябва да я месиш, да я праскаш, да я репкаш. Такава става хубава. 100 пъти трябва да я тупниш. Няма да я тупам, ама ще я помачкаме. Това съм чула, че е за козунака за хубаво тесто, ама явно и при баницата въжи. Баницата, да. За баницата е много важно. Предали ли сте това умение на вашата дъщеря, на вашата внучка? Ами, е къде е снахата? На нея го предавам, ама и... Тока не ми се получава баницата. Още не знам. Вземат... Докато има кой да я прави. Докато има машин, определено. Уважаеми зрители, видяхте вече как е замесено тестото. Престояло е малко. Да, да се отпочине 10-15 минути. Отпочива се. Сега, тъй като е доста количеството, разделяме, оставяме една част за катмерите и гюзлеметата, а другата част започваме да правим баницата. Първо ще я разделим на 6 парчета, 6 топчета. Толкова кори ще излязат. Да, толкова кори ще излязат. След като се умесят ли трябва да втасат? Така, след като се умесят, да се направят, готова в завършен вид, трябва да я сложим да таса. Подмазваме направо с разтопената мас. Разтопена е маста. Разтопена е маста, да. И я подмазваме. Така, дай това е тук, да сложим. Значи след първата кора слагай. Се слага мазнина, отново мас, топена. Обилно. Обилно. Само чечицата да взема. Втората кора отгоре трябва да се слага. Отгоре се налага, но преди това се слага малко брашънце. И така с всичките. С всичките, да. Втората. От кога има сведения за вашето село и защо Белица? Значи, сведенията, които
Имаме са от дядо Златан, който почина на преклонна възраст. Има и книга издадена за билица. Значи от около 1806 година датира създаването на селото, което е било в горната страна, така нареченото градище, местност градището. Чао, как се казваше? Сърткю или? Сърткю. Сърткю. Сърткю се казва. Сърткю. Старото селище. Колко жители сте? Около 250 жители преобладават сега в Белица. Било е доста голямо, но... Към големия град. Да, да. Са се известни хората. И отново слагаме мазнина. Разнасяме с четката. Кори вече са разточени. Какво следва? Сега трябва да ги разточим още веднъж на по-голяма кора. А къде я намажем с мазнината и сиренцето отгоре. Завиваме и първата врътка в тавата слагаме. Така. Сега, чакай да не залепне. На третата кора не слагате мазнина? Не. След като я разточиме, тогава мазнината и сиренцето. Да стане голяма кората сега. Само още веднъж за нашите зрители да кажете как се нарича тази масичка ли? Това е синия. Това, дето го махнахме, е кръга. Това е точилката. И това е огрибката. Синията на времето около нея са сядали. Да, на земята седнали всички около синията. Нямало е маси и столове да сядат. Така. Тя няма се побери в... На синята. Такива сини имаше почти във всяка къща. И ние вече ние ползваме, имаме си механа и там събираме такива стари неща. От миналото. И сини... Историята. Да. Синиите като реликви вече. И ползваме в музеите. Механите. Ако искаш вече стига, не може да се побира вече на синията. Айде с мазнината. Сега слагаме сега още по-обилно от мазнината. Това вече е завършеният вид на голямата кора. Казахте, че на времето така се е замесвало, за да има повече храна за цялото семейство. От колко члена е било едно семейство, родовете, колко рода е имало тук? Нашето семейство беше почти едно от най-големите в по мое време, когато аз отидах снаха, бяхме 9 човек. И за да се наедат, всички трябва да правим голяма баницата. Родове има много дете са в селото разни. Ма, вече накрая станаха само възрастни хора, младите
Няма работа за тях тук. Айде сега да... Започваме да осукваме. По същия начин започвам с другите три парчета. Разточват се, намазват се с олио, поръсват се с брашно. Да. Същата процедура. Да, последната. Пак разточваме трите кори, слагаме мазинката и сиренцето. И колко време се пече във фурна? Ами, трябва да втаса поне 30 минути да на парата и после... На, да. И после за 20 на минути сигурно ще стане. В загрята фурна ли се пече? Фурна, там до 200 градуса. Загряваме и слагаме и печем. А, преди това я намазваме с жълтък. Готови са и вторите три кори. Да, сега ще ги разточим, да стане голяма кората. Слагаме сиренцето и пак навиваме. Другия вариант на тая баница може да се нарежи като пънчета в тавата. Като се завие сега голямата кора, без да се осуква, може да се нарежи под формата на пънчета, да се наредят едно от друго и пак се поставя така да втасва. Да, като бъдете. Да, точно, точно, да. Вариантите са много вече въображение. Да. Едно време нашите баби и майки си имали наистина богата фантазия. Сега доразвиваме. Точно, да. Но може би тайната е в замесването, в съставките и в замесването. Да. И дозата любов. Именно. Малко по-малко. По-малко сега, да. Вече много да не става. Mm-hmm. Стих. Айде. След като поставихме корите в тавата, значи поставя се в съд с, върху съд с гореща вода и отново е пренасеме на огнището, където трябва да удвои обема си, след което ще я намажем с жълтък и олио и я слагаме да я печем в предварително загрята фурна. Баницата вече много хубаво втаса, изпълни тавата. Да. Баницата е вече втасана и следва да я намажем с разбития жълтък с
Олю. Фурната е загрята ли? Предварително загрята е фурната. Доста се е надигнала. Да. Спомнила е дълбоката тава. Наистина е направена с любов и смерак, както се казва. Сега да се изпече, хубаво да се зачерви. И слагаме вече в предварително загрята фурна. Баницата вече е опечена. Много е хубава станала, надигнала се, зачервила се и може всички, които са любители на това кулинарно предаване, да се запишат рецептата, да се я направят. Предполагам, че и вкусовите и качества не са лоши. Благодаря много добра. Благодарим ви много за това участие. Надявам се, че нашите зрители ще останат доволни. Запишете си рецепта. Уркузум баница. Необходими продукти. За тестото: 1 кг брашно, мая 1 купче, 5 броя яйца, свинска мас 200 г, сол на вкус, захар 1 щипка, оцет 1 супена лъжица, вода 500 мл. За плънката: сирене 300-400 грама. За намазване 2 жълтъка. В края на днешната ни среща бих искала да ви благодаря за зрителския интерес към фолклорна трапеза и да пожелая хубава седмица, приятели! И не забравяйте, през предстоящата седмица до сирни заговезни преди началото на великденските пости се консумират много извара, масло и яйца. Очаквайте ни отново след 7 дни. До тогава!